Здравейте, приятели, аз съм Маги и добре дошли обратно в моят канал. Днес Фреди отново ми е на гости тази сутрин, за тако Галя, да, Галя те. Днес е 11-ти петък и днес очудващо имам само един час, който вече мина. Беше в 9:20, не знам защо днес всички са решили, че караме асинхронно часове. Това означава, че имаме цял свободен ден и много задачи за правене. Сега Фреди тук ми яде пръстите. Сега ще отидем... Ау, Фреди, успокой се малко, чакай, стига, цяла сутринта, Галя. Сега ще отидем да... Изчезни от тук. Сега ще отидем да закуса. Да. Да, поне кажи здрасти, поне това. Да. Отиваме да закусим с Фредка, след което ще подредим кочината, защото аз не успях да подредя. Тъй като вчера вечерта бях много изморена и стаята ми е пълен баркоч и трябва да я подредим. И тук отново се събраха дрехи. Кажи. Стига. Чакай. Тихо. И така. Така че днес имаме доста работа. Тъй като забравих вчера да си купя мляко за кафе. Отново днес ще пия чай, а после след обяд ще пия кафе. Ще закусвам кисело мляко с боровинки и с мед, който е къде? Къде е меда? Сега ще си направим тази гозбичка, много обичам между другото. Отдавна не бях яла. Слагам, по принцип може да слагате ягоди, може да слагате други плодове. Но в момента имаме боровинки, така че ще използваме тях. Добре, ще разтопим захаросания, тъй като с захаросан не става толкова яко. Ще отделя в една чиника и ще разтопим в микроволновата, разбира се. Тъй като вижте захаросания мед, той седи по този начин, той не пада, а ни трябва течно, за да може да го разбъркаме в киселото мляко. И нашия баркоч е готов. Няма много красив вид, но поне е вкусен този баркоч. Също така си направих и чай и сега ще догледам епизод от вчера на Еуфория. Новият епизод, защото вчера не можах да го догледам, тъй като имах работа. Така че сега ще го догледам, защото ми е интересно. Хапнах, преоблякох се. Сега ще слезна до цеха, за да занеса едни неща. И също така ще използвам момента да си взема кафе, тъй като не мога да се събудя. Просто ми трябва кафе. Затова с Фрединка след малко ще се върнем. Току-що се върнах и погледнете какво ми дадоха в сладкарницата. Тази прекрасна кутийка. Вижте колко е красива. Тук ще отбележа двата инстаграма на Заира, защото тя ги прави. И на Cake Collection, за да ги разгледате и да ги следите. Тези, които са от Пловдив, може даже да ни посетите. Ще се радвам. Може пък даже да се видим. Така че, ще се изям с удоволствие. С чай. И забравих да си взема кафе, между другото. Супер. Супер. Забрави да си взема кафе. Сега ще подредим тази кочина тук, защото стаята прилича на... да не казвам какво. Също така, тук ми се отлепиха 3-4 от цветенците и трябва да ги залепа и да подреда дрехите и да махна софтбоксовете. Имам страшно много работа, така че сега започвам да подреждам. И мисля, че ви писам да гледате как подреждам, защото почти всеки влог правя това, така че ще се видим след малко. Сега, горе-долу, едната част на стаята е подредена. Тук радих, нали? Горе-долу, тук всичко е в буклуци. Сега ще отидем... Ох, те пак цвети се карат. Сега ще отидем да обядваме, защото е 1 часа и аз обгладнях, така че отиваме да ядем. Това защо стърчи? Яки. Ще имам сандвич. Ще имам корени да понаправя. Миша, занеси тези другите краставици на тераса. Гледайте, Маги, как яде.
вкусен сандвич. Как се зумва? С Макдоналд сос. Не се зумва. Брат, цялото е брашно. Цялото ти към е брашно. Това не е от Макдоналдс, поне. Но соса е Макдоналдс. Да, но бургера е отвратителен. Оф, Михайла. Маленька балерина моя, маленька. Моя балериночка. Балериночка хочет... И то Сайриан сигурно е на 100 години. Балериночка хочет огурчик, сейчас мама. Мой сладкий. Моя балерина. Да спирам ли? Хочеш вот такой листик тебе дам? Вот, хочешь? Полезная сразу. Тига! Веган! Кучто! На дебелки попутам! Сям багет. Папа диетично, бы я с него храню. Стана дебелки попутам, кучто! Няма му салатик. Няма салатик, ти казах. Салатик, мама, на диете будет собачка. На диету положили собачку. Еще хочешь салатик? Вкусный салатик, маленька. Вот, Марулка моя сладкая. Ну что такое? Сядем, Марулка. Вещи, два на крокации сиди вече. Чауто не издържа. Кажа, че съм, да? Ми тебе, мамо, сериозно. Виж как ликна! Стаята ми е готова. Изглежда все едно, току-що съм се нанесла буквално. Толкова не я бях чистила шурно от началото на карантината. Обаче сега е супер изчистена. Тук на рафчетата имам само халатчето. Подредила съм календарите, защото знаете какво следва. Изчистих и тук. Този стол няма да обърнем вниманието на това, че е тук горе. Това ще го сваля долу в залото, защото ме дразнат, когато са тук. И даже си подредих гримовете, а това се случва рядко, така че всичко е изцяло подредено. И сега, както виждате, следва най-добрата част. Отварянето на календарите, така че сега да ми разваряме календари. А и кошницата, в която има всичко, което до сега съм получила, също е тук. Сега ще сложа на масата, където са гримовете. Даже си отворих пердетата, аз по принцип не ги отварям, не обичам, защото прозорците са ми буквално додолу. Но сега ги отворих малко да се проветрим даже. Тук направо все едно нова стая. Затваряме прозорците, защото климатът работи. Така, пердетата ще ги оставим, айди до вечерта, нека си да така. Отваряме календарите. Днес ги отварям много късно, в момента е 2:15. За първи път ги отварям толкова късно. Но, какво да се направи, имахме работа. Сега ще започнем с календарът на Нивея, както винаги. И днес е 11? Да, днес е 11. И ето го тук. Това е гъба. Как се е напъхали тук, даже няма да питам. Това е гъба за миене на... Значи не исках да кажа. Това е гъба за душ. О, беличка, между другото е много мека. Има някои деца супер твърди, тази е доста мекичка. Готина е и има закачалка. Прилича на... Отдалече прилича на облак. Не знам как се напъхали в това малко прозорче, еволът хора. Трябваше да го сложат, примерно ето вижте сега. Номер 7, вижте колко е голямо, тук имаше звездичка, а те са го сложили в това. Няма значение, браво, все пак неочакван подарък. Така, тук този календар супер много го разръфах. И остана само един ден от тази страна и тогава започваме другата страна и надявам се там да не го разръфам толкова. Така, първото ни подаръче е тази гъба. Супер сладурска. Така, сега отваряме календарът на Сенсей, който много се връзва с днешният ми аутфит. Тъй като съм чалата червена. И ден 11 е тук долу. И е нещо много мъничко и отново аз би казала, че е някакъв пръстен. Защото много обичам пръстен и искам пръстен да ми се падне. Сега ще видим какво е. Не, това са обички. Отново имаме обички. Нямам късмет с тези. О, това са звездички, златни звездички. Добре, те не са точно коледни обици, но пък са толкова сладурски.
Ето така изглеждат. Просто малки звездички. Готини са. Харесват ми. Мънички са и може да се носят освен на Коледа и в други дни извън Коледа. Сега отваряме календарът на Trendup, който също е много разръпан. Миленкия. И търсим ден 11, който е къде? Ден 11? А, ето тук долу е. Отново упаковката е под формата на лак за ногти. Залагам на лак за ногти, сега ще видим дали ще е това, което очаквам да е. Да, цветът е много красив. Това е гел лак. Оле, това е гел лак. Омага, това е супер яко, защото аз си правя сама ногтите вкъщи с гел лак. И имаме лампа и това е гел лак. Пиши, да, нали? Да, омага, цветът е червен, от любимите ви червени цветове. Сега ще прочита отзад, тъй като отзад пише всяко едно нещо. А, не, не пише. Супер готин е. Аз не знаех, между другото, че трябва да правя гел лакове. Знаех за лакове, естествено, но за гел лакове не знаех. Добре. Отваряме календарът на Балея. Така, ден номер 11 е ето горе и затова нямам очаквания, защото не знам. Това е 2 в 1 лош гел. Мейкъп. О, това е мейкъп ремувър и измиващо за лице. Така да разбирам, че това е измиващо за лице и като измиващ гел, който премахва грима и едновременно почиства лицето. Така го тълкувам аз, защото отново пиши на немски. Хайде де. Ето го. Ето така изглежда. Пише 2 в 1, лош гел, това го разбирам. И пише Makeup and Fair Hair. Явно това означава Remover, не знам. Но това е доста удобно, между другото. Особено когато, отново ще кажа, пътуваш. Да, добре. Много ми се пътува, както можете да разберете. Защото всяко нещо ми се асоциира с пътешествие. Така, чакайте сега. Да ги наредя малко така. И да изкарам големият календар на Дъглас и да бутна всички останали. Така, ден 11 в големият календар на Дъглас. Ето тук нещо дълго. Този път не пада упаковката. О, това отново е парфюм. Ето тази е марката. Ето тази тук. Нямам си... Не мога да го помириша така. Ето, отново в стъклена опаковка, точно като този от ден 4, който ни се падна, обаче он си беше Мерцедес. И този мисля, че е малко повече милилитра. А, не, пак е 10 милилитра. Изглежда опаковката по-голяма. Мириш хубаво. Мириш е доста така готино. И ни остана малкият календар на Дъглас, който изглежда по този начин, както знаете. Отваряме и търсим ден 11. О, той продължава да мирише. Така. Ето го ден 11. Ето тук на вратичката е нещо голямо и квадратно. Добре, този път не е във формата на крем, не мога да повярвам Дъглас. Това е, май, някаква маска. Сега ще видим. Да. Това е хидрогел маск за устни. Това е маска за устни. Воу. Чакайте, че се сгънали яко. Това е от нея, такива дете се слагат ето така. Маска за устни. Ето я. Използвала съм маски за устни, но не съм използвала на Дъглас, мисля, че. С екстракт от ябълка, хидратираща маска за устни. Не
свободна. Ага, а това парфюм ли? Може ли? Не, не питай. И така, днес ни се падна гъба за миене на тяло. На Нивея. Гел лак на Trend Dub. Лош гел, мейкъп ремувър на Balea, 2 в 1. Така. Парфюм на някаква марка, която не мога да произнеса в Дъглас. Малки златни обички във формата на звездичка, на звездички от Сенсей. И маска за устни в календарът на Дъглас. Сега, както знаете, ще сложим нещо в голямата, вече доста тежка кутия за giveaway. Тази кутия е доста пълна вече. Между другото, и тя почна да мирише много хубаво, не знам защо. Така, днес в кутията маската за устни на Дъглас, тъй като, както знаете, в кутията вече имаме пачове, не е лошо да използвате и маски за устни, така че при един от вас ще има и маска за устни, която сега ще наместя някъде по някакъв красив начин, защото не обичам да е грозно. Ето, вече маската се присъедини към тази кутия. А ако искате да разберете как ще можете да участвате в този giveaway, трябва да следите всеки един мой влог. Или също така, ако искате да разберете какво всъщност има в тази кутия, можете да видите предишните ми влогове, номер 5 и номер 1, защото там казвам какво има. Така, а сега е 2:30 и аз имам задачата да обработя новият епизод на Реджи, който ще излезе утре в неговият канал. Затова сега ще го обработя, след което ще видим колко часа ще стане. В момента е 4:30 и съм готова с видеото. Сега ще отида до магазина, тъй като запасите ми с храна свършиха. И трябва да се запася с някаква вредна храна. И ще мина през цеха да се видя с Зира за маничко. И майко, гърба ми. Майко ми. Вреди ка спи. Оли, аз ще заспа. Ой, боже ме. Да, малко ме заболя главата, сега ще пи едно хапче. И слизам надолу. Защото Днеска много неща направих и не снимах. Дойдох в цеха и тук Заира прави още такива бисквити. Кажи здрасти. Здрасти! Вижте колко са красиви. Заповядайте. Сега се прибирам и адски много ме боли главата от ДВ още. Смятам да обработвам видеото днес. Да. Сега ще седна, ще обработя влога, след което ще хапна, не знам какво още, ще измисля нещо. Това защо цял ден така стърчи, не мога да разбера. Не знам как си да е. Страшно ме боли главата и не знам какво случва. Но все пак, седам да обработвам. Ще си поръчам нещо за хапване. Забравих си телефона там. И трябва да си залепят цветята, защото още едно падна. Да. Аз сама ги бутам, в смисъл като ги натисна леко и те падат. Така че сега ще си поръчам нещо за хапване, не знам какво. Яде ми се месо. Айде ще си поръчам
от Хепи. Днеска не ми се готви просто хора. И защо не ми се готви. И като цяло... Да. Така. Утре... Общо ще си измисля и ще си поръчам храна. Защото съм много гладна. И се надявам, че Хепи ще бъде така солидарен да ми донесе храната бързо. Храната ми пристигна. И ще ям. Как ти деш? Ще се видим след малък. Оф, и така, готова съм с влога. Това беше от мен за днес. Надявам се този влог да ви е харесал. Също така не забравяйте да се абонирате за каналът ми, да последвате инстаграмът ми. И ще се видим утре. Чао!